скромните 2600 лева. Били ни каза колко пари даде за твоя outfit, като започнеш от обувките и продължим на нагоре. Значи, първо обувките са Balenciaga Track, оригинални, 1500 лева. Добре, а клинчето? Клина е от магазина на Nike, обаче той беше малко по-висока цена и го взех на 150 лева. Добре, блузката под якито? Той е горнище на Nike и него също го взех за по-висока цена и него го взех за 230, пак якито, то също е на Balenciaga и е към скромните 2600 лева. 2600 лева за яке. Значи, тук имам две гривнички. Тази гривничка е на Пандора, нищо, че има две талисманчета и 1200 лева, а пък тая е 100 лева. Колко пари си дала за твоя outfit, като започнеш от обувките и продължим на нагоре? Значи, обувките са оригинални Balenciaga от сайта 2800 лева. Добре, а дънчиците? Дънците са 120. 120 е блузката. Блузката, тя е 50. А якенцето? Якенцата е 500 лева. 500 лева. Силно. Чанчиката? Чанчката, тя е 120. Виждам, че имаш аксесуарчета. Да, Пандората около 1000. 1000 лева за Пандора. Населена гривничка, около 50.